Какво става, хора? Днеска ще снимаме един епизод на Clash of Clans и този клип ще отиде не в моя собствен канал, а ще отиде в канала Bullstorm. И това включително ще бъде първият епизод на Clash of Clans в Bullstorm канала, който е общ. И мислим да включим едно ново момче в канала. Той си казва? И ако се чудите защо, например, ако Rocket Aha снима клип на Clash of Clans и е по-слаб от мене, защото това е общ канал и затова в момента мисля, армията ни е 170 ще направим една атака. И до мене стои новото момче, което ще бъде в канала. Какво става? Ще млъкнеш ли? Снимам! Проблем ли имаш? Да. Уваря, ще млъкна. И ако искате оцеляване на Майнкрафт, може да харесате видеото и да се абонирате. И тук някакви двама се гонят. Трябва да кажа една глупост, която не трябва да се спомняваме. А добре да снимам! Аз се хилях да... Ти как снимаш, човек? Извинете за прекъсването и сега продължаваме. И голямо продължение. Спирам. Да, за епизода. Това началото за епизода. Ти ли бе? Да, ти. Добре, ще спрете ли да се карате, защото снимам, може би? Аз не преча, Същия пера. Тихо е, бъстам ще дойде. Тихо е, не говори такива неща в ефир. Какво правиш, бе? Добре. Този епизод малко може да се провали. Заради тези, които са до мене. Сега ще реквестим. Искаме дракон. Както виждате, вече имам X-Ball, който може да се сменя на Air и Ground или само на Ground. Затова аз го държа на Air и Ground. Престани, бе, дребуши. Малко така. Както виждате, се апгрейдвам и това на четвърти. Ето ме го видите, не знам защо съм този. Сега не знам какво да правя. И няма да спирам видеото много ясно. Не знам, че не. Мисля, че ми напомня. Мисля да се заредя армия за по-късно, защото събирам, ако още не знаете, събирам Dark Elixir за принцесата ми на втори левел. Нищо. Има, които не разбират какво значи кои. Това е кралица, царица може да участва. Кралица, принцеса, същото е. Принцеса и принцес. Не знаех моето момиче. Знам моето момиче. Това са момиче за разлика от някои хора, които бягат така. Те са двама. Те са две, бе. Как можеш да говориш така с тях?
Ако знаете, ще има още един епизод. Ще снимаме до вечера един епизод на... Извинете за смеха, но тук стават някакви годешки работи, които... Не за... някой човек Не има за клип. Не е за хора за слаби сърца. Добре, в началото на клипа ще казвам, ние са за деца с слаби сърца. Не знам. Просто... Тихо е. Снимаме. Има малки деца, които ме гледат, бе. Престани, бе! Аз ли бе? Не ти е то. И както знаете, аз не съм Рокетага, аз съм Юсимен БГ. Затова ми чухте преди малко името, може би, като казват и Юси. И затова... Ето пак го чухте. Добре, да се върнем на това, че когато... Пак се приби този. Когато до вечера, може би ще качим един клип в Bullstorm, който ще бъде на Minecraft Multiplayer Egg Wars. И Пито ще го има в описанието, може би. Не знам, не ме питайте. Добре, сега бягаме от едно момче, което цели с камъни и ако се чува, не знам, че малко бързо говоря, но искам бързо да свърша видеото, че мисля, че стана много дълго. И затова 29, както видяхте, принцесата ми е на първи и струва 2 милиона 22 500. Имаме две атаки, които мога да снимам, но не знам защо да ги снимам като губим. Затова то удря и бой. Добре, мисля това да е за края на епизода и чао-чао!